Здравейте хора, днес ще играем на OG 50-50 Zero Build. Което няма идея какво означава. Ще го пробвам сега. Всъщност, хора, между другото, много ви благодаря, че наистина подкрепяте нашия канал, което е и, между другото, достигнахме почти 200 гледания на едно от видеята, за което много ви благодаря. И искам това видео да събере 50 лайка. Искам това видео да събере 50 лайка. Може би също, ако пишете от кой град сте, ако сте от Благоевград, задължително пишете в коментарите, защото ако пишете коментар, че сте от Благоевград, ще ви пратя една локация и ще имате шанс да се срещнете с нас. Аз така и не разбрах какво означава 50-50 Zero Build. Значи, може би... играем 50 на 50 човека и сме... и билдим. То не е Zero Build, е билд. И сме примерно отбори. Чай не ви колко човека сме. Добре, къде падаме? На локация може би... Ето го единият отбор, това му е тука. Така че ние паднем и тука. Аз качвам... не, взели са, май. Не са я. Чай, аз качвам в тука до Tilted Towers направо, като скачам аз. Чакай. Това не е точно OG, тъй като мапа е чисто нов. Всички тук хора не трябва да се притесняваме от тях, защото те са наши хора всички. Всички тук са наши хора. Ние трябва да се бием срещу другия отбор, които са 44 човека. Тя и тук има пръвка. Значи, тук ще е зоната по средата на... Ама защо? Те ограбиха всички оръжия. Те ограбиха всички оръжия, това не е честно. Аз имам в Tilted да лудно. Може би. Не, тук ще е лудно. В Tilted. Алек, имаш ли някакво оръжие или изобщо имаш ли нещо? Аз нямам нищо. Тук има портал, ще ида към Tilted аз. Оп. Чакай, тук има ли изобщо някакъв лут? Намерих един tactical shotgun, който не ми е любимото оръжие. Защото tactical е много слаб, като цяло. Ама намерих буги бомб, Алек. Фати ли си? Кой от всички си ти? Не, tactical не е много силен. Като цяло tactical не е силен. Защо си изхабили порта тука? Те са имали порта и са го изхабили. Аз намерих един порта бункер. Чао! Чакайте малко, че нещо инвентара ми се обърка. Окей, сега трябва да тръгваме към зоната, която е тук.
Един за един. Ти къде си? Един за всички, всички за един! Нищо, че не се познава, Иван. Сега. Значи не се познаваме, не е важно. Важното е, че е плата бункер. Вие сте мои приятели, вие сте приятели. Това малко дърво взема да събера. Патронки. Наблизо се пукат. Това мап е малко труден за игране. Да, чувам къде се пукат, ама не виждам къде се пукат. Това е проблем. What? Тя е порта букера? Не, защо? Shit. Пак. Тук сме. Shit. Там. Shit. Fuck you! Изхъби си двата порта бункера за простоти. Аре! Тума! Вау! Шет. Убит! Или какъвто ли да си! Револвера! Тя ни дропна всички нейни оръжия. Е много мила жена, бе. Един порта бункер построен има тук. Чай! Пазете се! Алек! Юби ги мъртъв! Убит! Чакай! What? Не! Базука! Ракетник! Чакай! Тя ми шилд! Some help! Тук какви войни се борят, бе? Алек, отивам да ти... картата ти е в мене, отивам да те ребутна. Чай, само първо. Мария! Убит! Пак. Бе да искам. Шит! Къде има ребут, Ван? Тук, той има миниган, взимам минигана. Имам ти картата, трябва да те ребутна някъде. Портал. Тук само наши хора има. Това е добре. Аре бе, се заредили, бе. Някой има ли медкит? Има пратка наблизо, ма трябва да чакам да заради ребутвана.
Чакай! Аз имам две бут карти в момента в мене. Айде! Какво? Алекс ще ни дропна оръжие. Ще ви дропна 3 оръжия тука. Чакай. Алекс, за теб имам нещо специално. Алекс, идвай в колибата. Алекс, идвай тука. Ей там, където съм маркнал. Така, ето сега. Ще ви дропна. Ето, взимай, Алекс. Ето ти, дропна ти, ей това. Добре, добре. Тука трябва малко... Много е зле положение. Чакай. Имаше метки. Има ли лав минигън? Има ли лав снайпер? Също. Шит! Алекс! Помощ! Помощ, Алекс! Алекс! Тук съм, бе! Къде да съм? Шит! Мъртви сме, Алекс, мъртви сме. Не, мъртви сме. Окей, хора, това беше от нас за днес и до нови срещи.